Брат ми, вкусна е! В днешния епизод на канала Чефо реших да ви покажа два мои репортажа за БНТ с двама много любопитни хора в моя живот. Единият от тях е големия български бейтмейкър и млад български самопродуциращ се артист на име Искрата. Ще видите репортажа, в който аз и той отиваме в Симеоновския лифт, нагоре така по път за хижа Елеко си говорим и някои нужни и някои ненужни неща. Във втория репортаж ще видите пък как отивам с Мисис България Неделина Цанева. Те не са себе си, искат да се представят в една светлина, в която да ги приемат хората по-нормално. Кажи си какво искаш. Ми кажи си, аз дойдох, защото искам да си направя силиконов бюст, защото искам да ме забележи цяла България. Точно така, брат. Това е мацката, с която реагирах на всички 12 кандидатки за престижния приз Miss Playmate. Ротален престиж, брат. Истински престиж, брат. Брати и сестри, отново ви напомням за моя мърч в лицето на кейсове, за всякакъв вид телефон и любимата ми тениска I want you for Чефо Army. Идвайте в армията на Чефо, линк в описанието може да намерите. Ека цяло приятно гледане, брати. В момента крача с Искрата, който по-скоро изглежда като някакъв терорист ли, аз не знам. Искра, защо ли се случи в чула януари месец? Между терорист, клошар и мафиот. Ти си една интересна симбиоза между трите. Отиваме на лифта в Симеоново. Да разкажа за новите си случки в живота, да погледаме малко смок и да погледаме малко сняг. Yes. Бил ли си на лифт, бе, приятелю? Бил съм на лифт. Последно бях на седалков, където си висиш отвън, но сега съм на кабина. Съм бил от години, но е доста симпатично. Ако искаш ще направим интервю и от такъв малко по-радикален, ще бъде по-адреналински. Да, ти караш ли ски? Къде ще карам ски? Абсурд! Ние сме борски чадака. Аз ски? Да, аз си давам парите абсолютно винаги само за море, за нищо друго. Кво ти нищо? Сноуборд? Ами не, човек, даже баба ми и нейната сестра са били супер да скиорки като млади, са били състезателки и двете са медалистки. Обаче, имаш никога... баба скиор? Ами да, обаче аз никога не съм се качвал на ски, нито на сноуборд, нито на нищо свързано с зимните спортове. А практикува ли баба ти още? Не, обаче до, мисля, че до 70 годишна възраст се пускаха на състезания за пенсионери. Проба 1, 2, 3. Имаме го. Последната ти песен. Защо целуваш? Как може да оцениш нейното представяне в българските бокс офис класации? Ами, много добре се възприе песента. Честно казано, аз малко се притеснявах, защото е по-меланхолична, по-дарк, по-така специфично звучение има. Обаче, реално, много така се хубаво се възприят хората, оцениха текста, музиката, видеото, което Емануел Алберт направи. И ми писаха... Това нещо, което винаги ме радва, като се пусне някоя продукция, когато някой ми пише, че вижда себе си в песента, някоя своя история в песента, представя си някой човек, когато слуша текста. Искра, ти си един от малките, т.е. малкото български творци, които просто отказват да пеят за пари, за коли, за жени и за ефтино забогатяване. Защо? Еми аз пак пея за отношенията между хората, просто съм такъв тип човек, не искам да бягам от себе си. Не гледам съвсем повърхностно на нещата. Хубаво е да човек да може да се позволи каквото иска и нали, да има такъв, ако щеш, лъскав начин на живот. Но това не е най-важното. А защо пея за това? Аз пея за нещата, които ме вълнуват повече. Винаги ми е било по-интересно психологическата част на отношенията между мъж и жена. Другите неща са ясни общо взето. Страх ли те от височини? Ми не. Трябва да скачам скоро с парашют. Ами, сега ще направим една каскада за българската национална телевизия. Хайде, приятели, да. Чао, беше приятел. Удари ли се? Не. Да ти кажа, че взех билети само за наотиване, така че... Еми, на връщане ще се търкаляме. Другата част снимахме на Канарските острови. А, това ще я те питам, това със сигурност не е приморско, както виждам. Не е приморско, пътувахме с Емо до Канарските острови, там намерихме един плаж, който беше супер отдалечен от хората. Пътува се 20 минути с кола, после 20 минути пеша се слиза по едни стълби, уникално и красиво. Ама как се намира такава локация? Това е любопитно. Емо я намери. Търсих Тоест режисьора, да уточним за зрителите режисьора. Да, точно така. Ние с него сме много близки приятели и си работим заедно по мои клипове. Исках точно да снимаме такива студени материи, камъни, пясък, море и нали всичко като черно-бяло, още повече го подчертава. Идеята беше в контраст с сексуалните сцени да направим от един момент на изолация и апатия, да дадем момент с най-интимния човек в най-хубавото нещо, близостта.
Ами, приятели, аз така наблюдавам доста от младите изпълнители в България изкарват албуми, дебютни, ето Тита сега пусна албум. Очертава ли се нещо такова и при теб? Как си с готовите тракове? Има ли нещо налично? Ами, планирам съм да направя EP, което се забави доста, но... Какво? Чакай, какво да направиш? EP, ще да ти проясня след малко. Това идва от Extended Play. Всъщност е като албум с по-малък брой песни. Не са примерно 15 на броя, 6. Сега съм подготвил, имам 5 готови песни, които всички са в такова по-меланхолично, дарк звучене и с текстове такива за любовта, липсата на любов. Тоест, можем да обобщим, не са песни за маса. За маса са, ама за коя маса и кой колко ще разбере. А, тук малко се отвори вратата, но ние сме над тия неща. Пристигнахме! С ръка на сърцето ви оказвам, че Искрата е един от най-искрените млади хора, които познавам, най-адекватните, компетентните, възпитаните, скромните. На мен лично ми е пример за много неща. Вижте и втория репортаж влогване с моята приятелка Неделина Цанева, Мисис България 2019. Имам чувството, че докато виждам този човек, винаги ще се сещам за реакцията на Мис Плеймейт. Аз бях решен днес да тествам новата Мисис България 2019, Неделина Цанева, която е тук до мен. Здравейте! Така, и моето искрено желание беше малко да я провокирам, затова я доведох на женския пазар и казах специално да си намисли какво иска да хапне, съответно да намерим продуктите за него. Пълнен шаран. Пълнен шаран? Да, пълнен шаран. Ще намерим най-добрите продукти тук, аз съм убеден. Нека обаче да седнем сега и да разкажеш малко повече за конкурса. Тежи ли короната? Короната винаги тежи. Носи ли отговорност някаква? Разбира се, че носи отговорност, особено за мисис. Вече е омъжена жена. Омъжената жена, повярвайте ми, носи страхотно голяма отговорност. И със сигурност журналистите, предполагам, са били малко по-така, как да кажа, ненападателни, респектирани от халката. Те и да са нападателни, много бързо ще станат ненападателни. Как впечатли журито? Така да се каже, как беше стъпка напред пред другите участнички, пък за да вземеш и приза? Не мисля, че с нещо съм била стъпка напред, защото след като всяка една е допусната до там, е имала шанс да спечели. Ако можеш така само с моделство да се изхранваш една миска, може ли само с конкурси да оцелее? Въобще какво работи една миска? Какво прави тя? Аз примерно се занимавам с коли. Имам автокъща, аз и мъжа. Както и нещата с другите твои конкурентки, колежки и така нататък, не се ли случва те да разчитат повече на мъжете си? Конкурентките и колежките стоят нещата, не знам, всяка се знае. Ама не, аз тебе те питам, какво се случва по принцип? Често ли така те разчитат предимно на, щом са мисиски, а не миски? Често се случва да разчитат на мъжете си. Въпреки всичко, да не забравяме, че мъжете са по-силната страна. А така. И трябва да има подкрепа от мъжа. Жената трябва да изкарва пари, трябва да работи, трябва да се занимава с нещо, да се реализира в нещо, но мъжът също трябва да бъде успешен. Добре, госпожо Цанева, нека да стане дума малко и за така прословутите корекции в тези конкурси. Къде е границата между красотата и красотата, която е така подлежала на корекции? Коректираната красота, ако мога да се изразя. Красотата си е красота. Колкото и да я коригираш, тя може да стане по-красива, но не може да стане по-грозна красотата ти. А може ли корекциите да станат в повече, така че ти кажат, не, ти не си за този конкурс, излизай? Не. Тоест абсолютно всякакви така крайности могат да се приемат в един. Разбира се, всеки сам се преценя до каква степен и всеки сам се, като се погледне в огледалото, може да прецени дали се чувства добре в кожата си. Това е моето тефтерче. Съм си записала тук продуктите. Това е пълнен шаран. Той по принцип се прави за никой ден. След това да вметна, че баща ми е кулинар. На страшно много неща ме научил и това е едно от нещата, които по принцип са трудни за правене, но е уникално вкусно. Трябва ни около 2-2,5 кг шаран, олио около 400 грама. Няма ли да стане много мазен този шаран, то половин литър олио? Еми няма да стане, защото е голям. Голям шаран с много олио. Добре. Лук 500 грама, орехи 300 грама, сол 2 супени лъжици, черен пипер на вкус и добавя и дебесил. Да ти кажа честно, аз лично се стреснах като каза 400 грама олио. Не трябва ли все пак една миска да пази малко талия? Няма ли това да ти наруши целокупността на тялото ли? Аз не знам. Аз не пазя абсолютно никакви диети. А, всичко наред, под ножа. Единственото нещо, което пия е клеева тинктура, което е за пречистване на организма. Ям се абсолютно всичко по всяко време, сладко, мазно, каквото ми се прияде. Еми, значи имаш добър ген и добър метаболизъм. Имам, разбира се, и съм 48 кг в момента и се чувствам прекрасно. 48 кг? Да, ето може да видиш.
топ форма съм. Риба, морски дарове, деликатеси, мисис България напада. Той е жив наистина. Не харесай си, избери си. Не мога да му причиня това сега на шара. Няма как. Поне да е умрял. Благодаря ви, всичко хубаво, чао. Чистено таранка. Това ще го пропуснем. Олиото ще го вземеш. Ще го пропуснем. Олиото, защото олиото си имам вкъщи. Едно по едно. Лука. Лук. Половин килограм. Айде. Добър ден. Може ли 300 грам лук да ми? 300. Благодаря. Аз като ти е прибегнал, аз ме видам късове, че така. Ама сте го виждали? Деня с Георги Любен. Да, като дам че ми дадат, може го гледам на запис. Добър ден! Дали имате дивисил? Колко дивисил ти трябваш? Ми трябва ми 20 грама, ама те са на пакетчета. Добре, благодаря. Ето и едни орехи. Чао! Това беше днешния епизод от мен, приятели. Цъкнете един сабскрайб, за да подкрепите малкия бизнес на България. Едно лайкче, защото твоят лайк е моят кеф. И както вече знаете, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, блог Чефо, етаж Чефо, апартамент Чефо, платформа Чефо. Мирси!